Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Балкан Фолк, аз съм Весела Кънчева и ви приканвам да останете заедно с нас в следващите 40 минути, защото днес ще излъчим премиерно някои от най-добрите записи, които нашият екип направи по време на 18-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк и 5-то издание на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Вижте кои изпълнители избрахме да ви покажем днес. С какво ще ви зарадваме? Днес Балкан Фолк ще започне с Родопска китка в изпълнение на мъжката фолклорна група при фолклорен ансамбъл Капитан Петко Воевода към Тракийско дружество Родопи, Асеновград. След това среща ще имаме с Дряновските булки. Танц от репертуара на представителен танцов ансамбъл Балкан към Народно читалище Развитие 1869 град Дряново. За днес плануваме и среща с фолклорен ансамбъл Гадулица към Народно читалище Възродена искра 2000 Казанлък. Ще видим два откъса от вокално-инструментален спектакъл «Фолклорна магия». Накрая ще имаме запазено време и за пълния регламент на класацията «Песен на месеца». До тук имате общата визия на това как ще изглежда днешното предаване. Сега започваме с детайлите и по-конкретно с Родопска китка. Майка бе межо забрала, горна и долна махала, горна и долна махала, и тебе беше рокала. Моминда стала
Помильна стала Кондати водя, Кондати водя до власти гори. Тази родопска китка продължаваме напред. Няма причина да се бавим, затова сега ще ви зарадваме и с един от емблематичните танци на ансамбъл Балкан. Той е сред първите участници в Старопланински събор Балкан фолк в Велико Търново и тази година направи своето завръщане, за което сме много благодарни на участниците.
Разполагаме с още малко време до класацията. Време достатъчно, за да ви покажем победителя в петото издание на Българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. В този музикален форум взеха участие 80 колектива. 6 от тях бяха номинирани за голямата награда. Спечелия ансамбъл Гадулица към читалище Възродена искра 2000 Казанлък. В следващите минути ще видите две от изпълненията на ансамбъла и интервю взето веднага след като стана ясно, че съставът печели наградата. Доведохте прекрасен състав, господин Гайдаров. Благодарим ви сърдечно. Хайде, представете ги сега. Ами, това са музикантите и певците от фолклорен ансамбъл Гадулица.
към Народно читалище Възродена искра 2000 в град Казанлък. Всички са музиканти и певици, наши приятели, с които се събираме, за да свирим и да си доставяме удоволствие от свиренето и от песните. Това, че спечелихме награда, за мен наистина, наистина голяма изненада и голямо признание, защото в крайна сметка ни положихме немалко труд и съм щастлив за това. Репертуара? Репертуара е изцяло репертуар на наши колеги. Репертуара е класически също и на Филип Кутев, на големи наши музиканти, на Стефан Мутафчиев. Щастлив съм, че имам възможност да работя с такива отговорни хора от ансамбъл Гадулица и за да завоюваме нови успехи. Това е нашия втори златен Орфей, за което аз съм много щастлив и доволен от това постигнатото. Thank you.
Вече сме в минутите на класацията ни Песен на месеца. И тъй като това е първата ни среща за месец август, това означава едно, че ще я видим в пълния регламент. Тоест, ще си припомним кои бяха четирите песни, които си оспорваха вашето внимание през юли. Ще излъчим песента Победител, ще изтеглим жребия, разбира се, ще ви представим и четирите песни на месец август, които ще си оспорват пък вашето внимание през 8-я месец на годината. През юли 2014 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Василя Любе Василя, пее Анна Паскова от град Пловдив. Претендент под номер 2 в същата класация и през същия месец беше и песента Трънче Тодорке, изпълнение на Кристина Минева от село Вакарел, община Ихтиман. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец юли 2014. Тръгнали старци. Песен на Денис Ставров от София. Остана да ви припомня и четвъртата песен от класацията Песен на месец юли. Слънчице мило мамино. Дуетно изпълнение на Недялка Димитрова и Мария Марова от Свиленград. Коя ли от тези четири песни е спечелила най-много гласове? Аз знам верният отговор и няма да се бавя. Ще ви кажа, че това е песента Василе, Василе. Изпълнението е на младата и много талантлива Анна Паскова, която е ученичка в Средно-общо образователно училище Любен Каравелов, град Пловдив. Съпроводен на гайда е на Стоян Енев, който е от рода на известни български гайдари. Какво да кажем? Честито на талантливите български деца! До мен е любимото ми менче, време е за жребия. В него имат право да участват тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в класацията. Започвам да разбърквам талоните с имената и изтеглям първия, а на него е изписано името на Гергана Владимирова от Черпан. Казваме честито на Гергана Владимирова от Черпан. Тя печели първата награда. Кой ще спечели втората награда? Отново трябва да разбъркам талоните в менчето, за да изтегля един от тях. И така, тук пише Павлина Тодорова от град Хасково. Честито казваме и на Павлина Тодорова от Хасково.
Време е за третата награда, коя печели от Стара Загора Иван Кирилов. Честито казваме и на Иван Кирилов от Стара Загора. Той печели третата награда. Това беше за изминалия месец. Сега е време да видим класацията, т.е. кои са песните, които ще си оспорват вашите гласове през месец август. Първото предложение е песента «Тръгнали старци». Тръгнали старци с кола за зайци, леле зайци да те пацем вода чудят. Ходили два дни, ходили три дни, леле старци пуцая, зайци бегая. Найличе на вджи Петреко кръчко, леле по него рипна джунджурка кучка. По кръчко пуца джунджурка вие, леле зайци се гуша, нигде ги нема. Стигнахме и до второто предложение. То е в изпълнение и на младата и талантлива певица Кристина Минева от ихтиманското село Вакарел. А песента й е «Трънчето Дорке». Стоян си стадо пасеше, в надпяването сега се включва и Катрин Калинова. Четвъртата песен е «Отишла е малка мома на кладенче». Изпълнителите й са от Молдова. Вижте точно от коя част на страната и как звучат. Идох в село, там заварих ситно хоро. У хорото до три моми най-убави. Първата е Сополюша, втората е Петелюша. Третята е Танка, Станка, Танка, Станка, Дюфи, Данка. Приятели, сега е време да се разделим. Но преди това, нали знаете, ще ви припомня начините, по които може да гласувате за тези четири песни, които чухме току-що. Първият е, като ни пишете на адрес град Велико Търново, 5004 е кодът на старата столица, а пощенската кутия 27. Пишете за Балкан Фолк. Може да ни позвоните и на телефон 062 62 34 64. Третият вариант е, като ни пишете в интернет на адрес
balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Бъдете с нас и следващия път по същото време, когато ще видите обзорния филм за 10-то издание на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черноморе 2014. До тогава слънце и усмивки!